Здравейте! Следващият ни лектор се занимава професионално с DevOps от 6 години насам, а е Open Source ентусиаст от над 10. Също така е водил лекции по Linux системна администрация в FMI. Днес ще ви говори за eBPF. Моля аплодисменти за Димитър! Здравейте, здравейте! Както каза Доби, аз съм Димитър. DevOps съм от приблизително 6 години в SiteGround. Това са някои от страничните ми занимания. Това съм аз вчера, докато правя тази презентация. Доста професионално. Това са нещата, през които ще минем в рамките на презентацията. Целта на тази презентация в края на нея е да имате бегла представа какво е eBPF и най-вече какво да не правите, когато започвате да занимавате с eBPF. Започваме по реда на нещата. Докато правих тази презентация, и преди това, последните няколко седмици, когато говорих с приятели, с колеги, с познати за eBPF, се оказа, че доста от тях нямат абсолютно никаква идея какво е eBPF. И това си направих труда да видя Google какво мисли по въпроса. Това са осреднени търсения за ключовия термин eBPF в Google за последната година. И вижда се очевидно, че няма много интерес. За сравнение, това е eBPF спрямо Севлиево. Севлиево очевидно има доста по-голям интерес, отколкото eBPF. Което е доста странно, предвид факта, че BPF се появява за първ път през 92-а година, когато аз още далеч не съм бил роден. Очевидно, щом правя лекция за това, много важна дата за мен. Други хора не мислят така, явно най-важното нещо на тази дата е Уитни Хюстън. BPF започва като BSD пакет филтъра и е замислен изцяло като custom пожелание extension на Linux kernel-а, който позволява базови операции с пакети в network stack-а. Последствие BSD Packet Filter, тъй като BSD е Berkeley Software Development, се обособява само като BPF, сиреч BPF значи Berkeley Packet Filter. Едно уточнение за имената, особено за тази презентация, е, че когато говоря за BPF в тази презентация, имам предвид абсолютно винаги eBPF, което е Extended Set-а на BPF. В нещо време в литературата, и ако започнете да занимавате с това и търсите различни неща, можете да намерите стария вариант на BPF като CBPF. Силно се надявам, никога не ви се наложи да работите с CBPF. В днешно време eBPF според eBPF.io, което е лендинг пейджа на проекта, не значи абсолютно нищо. Какво по дяволите е eBPF? eBPF е базиран на RISC-like instruction set. Има 11 регистра, които са 64-битови. On-demand компилатора може да реши да ги разшири с още 64-битови корегистри, така че според това, което пишете, имате 128-бита instruction set. В Linux kernel има виртуална машина, да не се бърка с application виртуална машина, която изпълнява вашия код. Има just-in-time компилатор, който гарантира, че BPF byte кода се компилира до машинен код. Бързо и лесно. И най-голямото предимство е, че can be attached anywhere. След малко ще разберем за какво точно става въпрос. Това всичкото са buzzwords, които целят да ви объркат. Истината е, че BPF-а ви позволява да напишете някакъв код на C, който се компилира до BPF и след това може да се екзекютне в някакъв sandboxed environment в Linux kernel-а. Защо това е готино и какво може да правим с него? BPF, 80% от use case-а, винаги когато бихте искали да използвате BPF, най-вероятно е за някакъв вид мониторинг или в Linux сериите този мониторинг се нарича tracing. Тези всички неща в момента, които виждате, са доста сериозни предимства, защото можете да групирате всяко едно от тях по всякакъв начин, какъвто желаете. Представете си, че имате някаква Linux система, искате да изкарате коя от всичките ви си групи използва най-много мемори, коя от всичките ви контейнери има най-много disk usage и всякакви подобни неща. Общо взето, ако има някакъв code path, който знаете, че ще бъде екзекютнат по време на даден процес, било то в user space или в kernel space, вие можете да напишете BPF програма и да сте сигурни, че тя ще бъде екзекютната по време на изпълнението на този процес. BPF е safe. Както казахме, има виртуална машина, която се грижи да предостави sandbox environment. Също така има verifier, който е основната тема на лекцията, който се грижи за това да направи статик анализ на вашия код и да е сигурен, че вашия код ще приключи и няма да навреди по някакъв начин на останалата част от кърнала. Нещата, които се трасират с BPF, много лесно могат да бъдат променени, за разлика от това да билдвате кърнал модул, да го деплойвате и да гледате някакви неща. Трасирате нещо с BPF, не ви харесва,
променяте параметрите. Трасирате нещо с BPF, не ви харесва, просто сменяте изцяло програмата, без почти никакъв даунтайм. Също така, BPF има най-добрия маскот, доста по-добро от всякакви видове камили, слонове и така нататък. Този слайд, тук трябва да пише къде в Linux кърнала се използва BPF. Това е една много добра графика на Брендан Грег. Ако започнете да занимавате с BPF и попаднете на някакъв по-сложен проблем, който не е разрешен, има само един човек, който може да ви помогне най-вероятно, и то е Брендан Грег. От тази графика по-важните неща са трите основни hook point-а, които има за BPF в Linux кърнала: uprops, kprops и xdp. Като xdp е малко по-специален случай на двете. uprops и kprops са еквивалентите на това, което ви казах. С uprops можете да атачнете BPF програма между два арбитрари адреса в изпълнението на процеса на даден процес в user space. С kprops може да направите същото, само че в kernel space. BPF Trace е един много добър инструмент, ако искате да правите някакъв базов мониторинг на вашата kernel система, но не искате да пишете BPF, тъй като BPF Trace ви позволява да пишете на този в кавичките high-level език, който после се компилира до BPF. Това са някакви примери, които съм сложил. Проекта на IOVisor, те правят и BCC, което е BPF Compiler Chain-а, основният проект, който се ползва за scaffolding и за различни development цели. Това е една графика, която откраднах от Cloudflare. На нея се виждат основните native неща, native ресурси в Linux kernel, с които можете да манипулирате трафик в network stack-а. Съответно, графиката показва перформанса с default and action drop, т.е. в network stack-а влиза един пакет и вие просто го дропите. И това показва колко милиона пакета в секунда можете да издропите. Това е малка част от Linux networking stack-а. Без да навлизаме в подробности, някъде извън тази графика на тавана се намира XDP hookpoint-а, в който може да закачите някакъв ваш код, който се изпълни преди всички тези неща. И съответно там идва перформанса, така изглежда графиката, когато сложите XDP на нея. Как се използва eBPF? Извинявам се. Инструментирането на eBPF неща, без значение кой hookpoint използвате, се случва в user space. Създавате някакъв код, който се транслира до BPF bytecode, избирате си hook point, пращате го на кърнала, кърнала го верифицира и този ваш код започва да работи. Вашия код може да работи само веднъж за някои hook points, особено ако използвате native trace points в TraceFS, но по-голямата част от behavior-а на тези hook points е, че се изпълнява, например, на всеки пакет, на всяка итерация в user space процес. След като закачите вашата програма там в онази част, която е hook, тя Native ли може да комуникира с User Space, като експортва данни в Perf. Можете да използвате доста други механизми в DebugFS и TraceFS, просто Perf е, може би, най-мъчър варианта за правене на това нещо в момента. Вашата програма също може да пише каквито данни прецените вие в мапове. След малко ще говорим за мапове. Съответно, в User Space частта имате някакъв, това, което съм написал, че е менеджер, имате ваша някаква имплементация на Map Manager, която може да чете и да пише в тези мапове. Това е основният механизъм за експортване на някакви данни, които са по-големи от perf size буфера, и също така основният вариант да параметризирате вашата програма. Тоест, ако искате динамично да промените какво се случва с BPF програмата, докато тя е закачена на хука, пишете нещо в мапа, BPF програмата го чете и съответно променете behavior-а изцяло. Забравих да кажа, че талисман ще се казва EBE, пчеличката. Маповете са имплементирани всичките, абсолютно всички, като Key Value Stores. Има няколко мапа, които са малко по-различни. Това са някои от тях. Има някои мапове, които се ползват за native мрежови операции, като, например, искате да разберете дадена мрежа, дали се намира в даден адрес, дали се намира в дадена мрежа. Няма нужда да го смятате, можете просто да използвате native имплементация. Всички са имплементирани с конкретен use case и се държат като data структури. Можете да реюзвате мапове от много BPF програми, тогава вие трябва да се погрижите обаче за локинга на цялото нещо, което е доста сериозен минус всъщност. Работа от user space с въпросните мапове се случва като най-обикновена работа с файлове, тъй като са експортнати в псевдофайлова система. Има нещо, което се нарича BPFFS, което се грижи обществото само за това. Тоест, по най-стандартния начин си отваряте файлов дескриптор, четете си от мапа, можете да пишете и така нататък. Трябва да само спазвате някакви typing конвенции, което е абсолютно нормално, предвид факт, че пишем на си. Има още доста други видове мапове. Това е изкарано от kernel 4.18, ако не се лъжа. Сиреч вече има доста неща, но
най-вероятно и половината няма да ги използвате никога, ако пишете generic BPF апликации. Ето така изглежда една много-много проста BPF програма. Тази програма се грижи за това да издропи всеки пакет в мрежата, който има пакет length повече от 50 байта. Отдолу има един лиценз, който до kernel 5.18 беше задължителен. Игнорирайте, че пише GPL. Частта с SEC, която виждате, за SEC XDP и SEC License, двете са задължителни. Това е просто едно макро, което слага в alpha section в текст формат. Така, когато заредите програмата, VM-а знае точно къде да атачне нещо и какъв е процесът, тъй като uproxy, kproxy имат различно инструментиране. В случая section XDP, VM-ката знае, че трябва да изпълни XDP и се случват различни неща отдолу. В случая това, което приема функцията, е контекста. Всяка BPF програма, зависимо от това къде е закачена, си има някакъв контекст. В случая на XDP, тъй като е свързан с network stack-а, контекста, който се използва почти във всяка на XDP програма, е поинтер към началото на пакета и поинтер към края на пакета, които се използват от Linux kernel API-то, за да може да ги използвате. Ако използвате kprops или uprops, контекста може да е доста различен. Впрочем, относно нетворкинга, в целия network stack XDP е най-бързия вариант, но е най-кофти за ползване, защото пропускате много от native имплементациите на kernel и трябва да се занимавате с адски много неща, като checksums, като имплементиране на ваши socket буфери и така нататък, ако искате да анализирате пакета. Има много други места, на които може да се закачите. XDP не е, XDP също така значи Express Datapad, не е някаква магия, ефективно е точно също като kprobe, просто някой написал библиотека, която да помогне за цялото това нещо. Забравих само да ви кажа, че всяка XDP програма трябва да терминира в някакъв момент. Съответно, сте задължени да имате някакъв code block, в който имате return case. В случая XDP drop и XDP pass са просто ни константи, които казват, казват на kernel какво да направи с пакета. XDP drop очевидно дроби пакета, XDP pass го пуска надолу по стека към kernel. Компилацията на eBPF в момента е доста straightforward. Нямате особено много опции, тъй като все още няма много интерес за това да има различни видове стекове, различни видове компилация. Използва се LLVM като бекенд, което значи, че компилирате от C към LLVM, IR, Intermediate Representation на LLVM-а и после от LLVM компилирате към BPF байткод. Съответно, после вашия BPF байткод го взима VM-ката и го компилира към Native Machine Code. Тези два реда са нещото, което най-много се ползва за абсолютно всичко. Има варианти, ако искате да компилирате с Clang към BPF Assembly и после да ползвате LLVM, за да го докарате до машинен код. Има някои ситуации, в които някои хора обичат да си пипат рол асемблито. Според мен не е добра идея. GCC е с две въпросителни, тъй като в момента GCC хората работят доста активно по това да имат support за BPF, само че все още далеч не им се получава, тъй като има много въпросителни около това как работи цялото нещо. Instruction set-а е, както казах в началото, се състои от 1164 битови инструкции от R0 до R10. Двата реда отдолу са в сиво, защото никой няма да ви интересуват, когато пишете BPF. R0 до R5 са просто scratch регистри. R0 в програмата, която ви показах, е exit кода. Когато вашата програма започне, R1 е entry контекста на програмата. Съответно, след това обикновено повечето неща, които използвате от контекста, се дедуцират от R1. Това е предната програма, само че обърната в LLVM репрезентация. Целта на този слайд е просто да ви покажа, че LLVM toolchain-а има доста неща, с които може да се дебъгва. И този формат е най-удобен за гледане и е основният начин, по който се дебъгват BPF програми, защото Verifier-а плюе грешките си в LLVM IR формат. И съответно е доста добре, ако се занимавате да свикнете с това нещо, понеже това е повечето код, който ще гледате през повечето време. Въпросният Verifier, първото нещо, което прави, взима вашия код. Verifier работи само с static code analysis. Взима вашата програма, билдва един насочен нацикличен граф и започва да прави някакви проверки по него. Основната проверка, която се прави с Verifier, е дали вашата програма терминира. За последната година може би има над 4000 реда код промени по Verifier и Verifier е може би най-трики нещото, което е свързано с BPF и е най-големия стопър на хората, които започват. Освен това дали вашата програма терминира, се проверява дали вашата програма аксесва
контекст дейтата, сиреч в контекста на XDP това е пакета, в uprop контекста е някаква част от итерацията на loop, може би, т.е. дали използвате памет, която е само свързана с BPF стека и не правите някакви неща отвъд това. Проверява се дали вашата програма е твърде комплексна. Това е специфичен казус на Verifier, тъй като в някакъв момент той може просто да каже програмата, която сте написали, е too complex, не мога да я анализирам. И има още изключително много проверки, които се правят. Първото нещо, което е най-често срещаната грешка, е дали пипате нещо извън пакета, дали пипате нещо извън стека. Случаят, примерът, който съм дава малко кофти, тъй като Verifier ми казва, че е фалирал да ми верифицира програмата още преди да направя офсета с 35. Малко контекст, горния код просто взима дейта, което беше, както видяхме тук, поинтър към началото на пакета. Мести го с 35 и искаме да вземем един байт от това нещо и да BPF debug е едно макро, което експортва в perf някакви данни, по-точно в TraceFS по-скоро, както и да е. Взима един байт просто на offset 35, защото Verifier ми казва R2 offset is outside of the packet. Ако се върнем малко назад, можем да видим, че R2 offset-а, който ми казва в началото, т.е. Verifier ми казва, че е фалирал на offset 0 и size 1, защото искам да взема един байт. Тоест, това, което съм правил, е изключително безсмислено, понеже Verifier фалира доста преди да премести с 35 байта, просто разбира, че не мога да взема дори един байт от цялото нещо. Защо това е така? Всяко нещо, което правите с XDP или с BPF като цяло, трябва да бъде проверено, за да може да мине през Verifier. В случая проверката е достатъчно проста. Може да проверите дали можете въобще да преместите поинтера от началото пакета с 35 байта. И ако не можете, просто взимате някакъв вердик веднага за пакета. Ще терминира ли програмата? В случая има просто един infinite loop с някакъв debug. BPF Verifier веднага разбира, че тази програма няма да терминира и казва Infinite Loop Detected, еди кой си инстанс. Когато става въпрос за инстанс в Verifier, не става въпрос за даден инстанс от вашия байткод, става въпрос за инстанс, който е билднат в въпросния граф на Verifier. Тоест лимита от 1 милион, не 1 милион инструкции, а 1 милион инстанси в графа. Този пример е доста тривиален, обаче има много места, на които Verifier може да си помисли, че вие сте направили infinite loop, без това задължително да е така, за което също трябват проверки. Това е примера с комплексите на програмата и как това нещо скалира. Има един най-обиквен loop, който е от 0 до 1000, в който се прави една проверка всеки път, една и съща. Съответно, когато Verifier разгъне този loop и започне да прави проверка за всеки един от стейтовете на итератора, в някакъв момент удря лимита от 1 милион инстанции за графа, който билдва и казва, програмата е твърде голяма, не мога да продължа нататък. Съответно, предните два примера водят до въпроса, може ли въобще да има лупове в BPF Verifier. И отговорът е да, с някои уточнения. Трябва да имате апърбаунт на лупа, си реч и променливата, до която итерирате, трябва да знаете много ясно каква е. Трябва тази променлива да се вписва в първо в Instruction Limit сета на BPF, който е 512. И съответно, трябва в момента, в който вашата програма се разгъне от Verifier, да не удрете Instance Limit-а. Този код взима някаква арбитрари променлива от IP header-а, която е TTL, тъй като тя не се знае compile time. И искам да итерирам от 0 до нея. В случая, знам, че тази променлива е 8, си рече, че това няма да се почва от 512 итерации. Обаче кърналите преди 5 въобще не им харесва това, това не минава Verifier. Обаче това минава Verifier. В момента, в който направя проверка дали тази стойност реално е bounded между 0 и 512, това е окей. Okay. Просто Verifier преди поне не можеше да прави type inference. Заигравам се с версиите на кърналите, защото в света има различни кърнали, е много малко вероятно да правите нещо, особено ако правите tracing, което да е на кърнал 6.0. Проблемът с това нещо е, че Clang казва не мога да компилирам, защото има тавтология. Нали? Тази променлива винаги е между 0 и 512. Може да се заобиколи, може да кажете на Clang да не проверява за тавтология. Кое според вас от тези неща фейлва Verifier? Първото фейлва, да. Обаче понякога е второто фейлва, защото много зависи от това кой Verifier ползвате. Въпреки, че
Clang генерира винаги един и същ LLVM от това нещо. Когато билдвате от LLVM към BPF bytecode, зависи от това коя версия на кърнела ползвате, коя версия на libbpf, коя версия на libxdp, понякога даже може да се генерира различен BPF bytecode. Въпреки че intermediate репрезентацията е най-съща, много зависи каква е таргет платформата ви от към versioning и много зависи от това какво сте избрали да използвате като цял стек. Което ме води до първия проблем. Тулчейн е доста странен. Задължително абсолютно винаги трябва да подбирате един и същи стек, на който да билдвате, един и същи стек, на който да деплойвате вашите програми, защото се държат по съвсем различен начин. Ако вие билднете нещо на kernel 5.18 и го тествате, вземете цялото нещо, заредите го през, прекарате го през верифайера, това не значи, че когато го деплойнете на някакъв по-стар kernel, това нещо ще работи въобще. Друго кофти нещо е, че много рядко се налага да ползвате само един хук. Тоест, може да искате да инструментирате една програма, която се използва в, като U-probe, искате да инструментирате една програма, която се държи като K-probe и искате да инструментирате една програма, която се атачва на някакъв trace point. Това е супер, може да ползвате един същи VPF код за това, тъй като цялата екосистема е най-съща, обаче User Space Management на тези неща е различен, защото U-probe хука и K-probe хука имат различно API отзад и се държат по съвсем различен начин, което значи, че трябва, освен че трябва да инструментирате самата VPF програма, просто трябва да инструментирате и User Space нещата отзад, за което има готови проекти и готов support, само че е доста кофти да поддържате трите неща наведнъж. BPF има отскоро нещо, което се казва Compile Once Run Everywhere, което по-скоро е Compile Everywhere Run Once. Просто правят някакви assumption, че можеш да си екстенднеш BPF кода с 10 000 реда boilerplate и да си сигурен, че това ще работи навсякъде. В момента доста трудно се, доста по-трудно да мейнтейнеш това, отколкото да си напишеш просто различни програми за различните кърнали, въпреки че тогава имаш пък проблеми с тестовете. Както казах, ако билдваш на една система, после деповаш на друга система и зареждаш директно програмата, това води доста интересни неща. И ефективно, ако искате да тествате тези неща, да, можете да пишете C-unit тестове, понеже ефективно е C-код, въпреки че е малко лимитиран от към instruction set, от към това, че луповете са странни, от към това, че трябва да правите null pointer check за всяко нещо. Можете, ако искате, само че трябва да влачите една цяла тестова машина, която е сетъпната едно към едно с production машината. И дори да напишете unit тестове, това не гарантира, че вашата програма ще мине през верифайера. И това, че вашата програма минава през верифайера, не гарантира обаче пак, че не сте променили нещо по логиката. И най-трудното нещо може би е да инструментирате тестове за това дали функционални тестове за това дали реално вашата програма работи. Защото дали се компилира на нещо, дали се верифайва второ нещо, но след някакви промени по кода, дали въобще работи, е съвсем трето нещо. Това се случва най-лесно, като използвате маповете, за които говорих. Можете да си билднете един тестов environment, в който да ползвате мапове за инструментиране на различни тестове. User Space и Kernel Space могат да се редуват, да пишат и съответно да четат от мапа, да взимат различни тест кейсове и да записвате резултата отново в мапа. Но няма, за момента няма native начин, така че да тестате в някаква изолирана среда как се държи вашата програма, без да деплойнете реално цялата среда. Което отдолу съм сложил един пример с CentOS Stream 9, примерно, в който някаква част от пакетите са 800 мегабайта, което не е най-доброто нещо. Повечето от тези, примерно половината, изискват versioning tracking. Така че най-доброто нещо, което може да направите в ситуация, в която решите да ползвате BPF в production, е да се спрете на една версия и да работите само изцяло с нея. Съответно, задължително, когато билдвате BPF, ви трябва custom kernel, трябва да имате support за BPF. Когато използвате BPF, ви трябва друг kernel, който да има различен support. По принцип няма проблем да свидигнете всичките тези systemtl на production kernel и на тестовия kernel. Просто отново е нещо, което трябва да се вземе в предвид, когато деплойвате. Доста е вероятно в момента в production масово повечето хора да нямат kernel, който може да използва въобще BPF. Ако ползвате някакви готови неща и са с по-модерни операционни системи, които шипват с по-нови кърнали, по дефолт има TraceFS, DebugFS, BPFFS монтирани, но ако ползвате нещо по-старо, най-вероятно нямате тези неща и трябва да помислите за по-нов kernel. Отдея видяхме на чарта, че XDP, един хук в BPF екосистемата, е изключително бърз, обаче всичко си има някакви лимитации. Ако вземем предния пример с XDP
и изключително бързия перформанс, който стига до 10 милиона пакета в секунда, 10 милиона PPS. Има вариант да си напишете XDB-то така, че да получите по-лош перформанс, отколкото native IP table с по-стар kernel. Тоест, това, че имате възможността да направите нещо бързо, не значи, че е silver bullet и че може да го инструментирате така, че да е наистина бързо. Много често срещана грешка е хората правят някаква трейсинг система, инструментират си някакви PPF програми, шипват си някаква production машина или някакъв микросървис, пускат трейсинга и остават всичко така. Не може да очаквате, че искате да трейсвате всеки F-open в Linux кърнала и това да няма никакъв overhead. Да, бързо е, когато направите един снапшот за последната секунда, колко F-open инвокации има, но ако го оставите така, всеки F-open трябва да изпълни ваш BPF код. Сиреч, да, бързо е, обаче има много, много лесни начини да объркате цялото нещо. BPF stack, както казах, е 512 байта, което значи, че ако искате, ако четете нещо от мрежов пакет и искате да изкарате нещо от този мрежов пакет, няма никакъв начин то да надвишава 512 байта, даже доста по-малко, защото най-вероятно вече сте използвали някаква част от стека. Затова почти цялото изкарване на данни към user space се случва само с мапове. Не можете да дебъгвате някакви неща, които са по-големи от 512 байта, без да използвате мапове. Има нещо, което се нарича tail calls. Сиреч примера, който ви показах преди малко с XDP pass, XDP drop, което е вердикта на BPF програмата. Вашата BPF програма може да върне tail call към друга BPF програма. Там документацията не е напълно ясна дали шерват един същи stack space. И въпреки, че в официалната кърнал документация пише, че шерват, ефективно не шерват след кърнал 5.8. Така че можете да имате въпросния брой телколове по 512 байта. Старите кърнали имат 4096 инструкции. Това става въпрос не за LLVM инструкциите, става въпрос за байт кода. Впрочем, LLVM инструкциите, които ви показах, се казват R1 и са същите като BPF байткод инструкциите, защото умишлено е направен този мапинг между двете неща, за да е по-лесно за дебъгване. Но на старите кърнали имате само 4096 инструкции, което звучи много, но всъщност е доста малко. За щастие на новите вече лимита около милион, обаче stack space все още е 512. И няма никакви изгледи това да стане нещо повече от това. Сиреч, когато пишете BPF, задължително трябва да имате in mind performance. И толкова от мен. Въпроси? Какво? За какво го използвам аз? Аз се занимавам предимно с High Performance Networking. Сиреч, основната ми работа моята е свързана с XDP. Да, но XDP-то за какво го използваш? Дробиш пакети, да трасираш? За DDoS Protection. Тоест анализ на трафик и взимане на някакъв динамик вердик за това, какво трябва да се случи с този трафик. Доста е готино да използвате XDP за това нещо, тъй като когато правите DDoS Protection, който е предимно свързан с HTTP трафик, примерно, имате много прост анализ на цялото нещо. Тоест не трябва да навлизате в някакви риторики за това как трябва да се ротира този пакет, какво трябва да се случи, имате action, който е drop, имате action, който е върни това на някаква друга виртуална мрежа, която си в клауда и остави мрежата да се оправя с него. И имате супер голям перформанс. Даже в тази ситуация по-скоро няма какво да се обърка. Защото ако правите някакви ваши къстъм неща, които са правилно за TC ingress, egress, някакви такива неща, там документацията е доста по-спарс, докато ако правите нещо, което е XDP related, просто следвате RFC-та за това как се имплементира TCP header, как се имплементира IP header, какво може да се случи с тези пакети и така нататък. Имаме ли още въпроси? Като изкарва толкова гадни грешки верифайера, мислено ли е да се направи проверка върху source кода, който пишеш, вместо върху генерирания байткод? Тоест, има ли някакви насоки да се случва това? Значи и да, и не. Няма дискусия все още за това в Linux kernel. Има някакви странични проекти. Има ли проект? Това е доста добър въпрос. Първо, когато решиш да си верифицираш програмата, казах, че трябва да деплойнеш цялото нещо. Единственият начин да провериш дали програмата ти минава през BPF верифайера е реално да я заредиш на hook point-а. Няма в момента реално никакъв native kernel начин
да си пуснеш странично верифайера и да му кажеш анализирай този код. Има един проект, който е open source, който ще добавя в notes на тази презентация, който цели да направи верифайер на верифайера, цели да направи верифайер executable отвъд кърнал екосистемата и цели да има toolchain, който да ти анализира статик или кода преди въобще да стигнеш до компилацията. Тъй като в момента декапването на тази компилация от CKM LVM и от LVM към байткода и верифицирането на цялото нещо е доста сериозен проблем, точно заради тестване. Така че да, има такива неща, само че по-скоро все още не е добра идея да ги ползваш и няма да получиш нищо от цялото нещо, предвид факта, че не е нейтив. Благодаря за презентацията, първо много интересна. Два въпроса имам. Първия е, говориш за кастъм кърнели. Трябва ли да разбираме, че ако си вземем един мейнлайн Ubuntu LTS или някакъв Debian или CentOS, Red Hat, т.е. аз трябва да си го компилирам кърнел, за да мога да използвам някои от тия решения. И другото е, ако добавим към целия този микс още хардуерната архитектура, това предполагам добавя допълнителни такива чаленджи към цялото портабилити, нали, на решението. Да, относно хардуер архитектура, портабъл е почти навсякъде. Отново с оговорките, че трябва да мейнтейнваш най-вероятно различен кодбейс. Повечето мейнлайн кърнели след 5.0 абсолютно идват със сапорт за BPF. А тези неща, които бях показал тук, няма нужда от прекомпилиране на кърнела за повечето от тях. Има тестови варианти, за които трябва да се прекомпилира кърнела, но не са все още в upstream. Тоест, ако вземеш чисто нов Debian, Ubuntu, всяка Red Hat дистрибуция идват със сапорт за BPF и няма нужда да правиш повечето от тези неща. Има нужда да правиш някои от тези неща. Има многоточие, тъй като са изключително много. Ако решаваш на една система да компилираш за някаква друга архитектура, за някаква друг кърнел и така нататък. Okay. Добре, тоест и да и не. Още въпроси? По-скоро не. Нека да благодарим на Димитър.